Лелет! Лелет! Кодовете ми за отстъпка в OZONBG са ROS6 за 5% отстъпка на периферия и ROS6 Tech за 3% отстъпка на техника. Благодаря! Какво става, хора? Аз съм Рос и готови ли сте за малко хаос днес? Също с Франклин точно за това загрява в момента, просто защото знаем какво ни очаква. В смисъл, не знае точно какво ни очаква, но с оглед на старите видеа мога само да предполагам. Между другото, кефете се на тези видеа, защото ще бъдат един от последните на GTA 5, освен ако не се появи нещо супер яко като апдейт или някакъв супер як мод, в което малко се съмнявам. Така че да, ще чакаме GTA 6, а? И ако искате да подкрепите канала, ползвайте кодовете ми за отстъпка в OZONBG, ROS6 за 5% отстъпка на периферия и ROS6 Tech за 3% отстъпка на техника. Също така RDSBG, код ROS за 3% отстъпка на абсолютно всичко. Път, за да не ме яд, че ще си изгубя колата, просто опитах се. Значи, по принцип, само да ви кажа, целта на това видео е да не си изгубя колата и да не умра. Това е главната цел, просто ако може да не умра. Та този път, ето, завръща се клонския ван. О, да. О, да, бейби. Така че, Ctrl L и започваме с хаос мода. Също така нямам оръжия, с които да се защитавам. Така. Добре, просто се спал на автобус върху вана. Отраска ми. Време е за втория ефект. Kato Guns. Какво трябва да значи това? Това, което е, стигаме, защо? Мале, трябва да ги махна тези звезди, човек. Ааа, Kato Guns. Стрелям котки. Не знам какво да кажа. Добре, окей, стреляме с котки. Гледай какво става, човек. Колко много котки, искам да спавна още. Мале, колко са много. Валят котки. Моля? А всеки, който стреля, има котки. Вижте, тая котка е с... Какво е това, човек? Това с... Зарисва земти оръжия. Give everyone a real gun. А всички котки имат... В момента... Всички NPC-те почнаха да се въртят като луди. Чакай, чакай. О май гад. Вижте го това. Полица. Както виждате, всички врати, всички багажници, всичко. Абе, абсолютно всичко изчезна, човек. Добре. Това са доста малки събития към този момент. Нека да видим следващо. Аз пукаха ми... О, тук ще умра. Какви са тея чиливе, човек? Не знам какво означава това, между другото. Той как да разбира, човек? Тук що се спълна? Нашия човек, дами и господа, трябва по някакъв начин просто да заобиколя. Няма се получат така нещата, човек. Как 5 звезди винаги ще ми се падне, бе? Mercenaries. Това означава... Да, ето точно това си мислех. Военните, ще ми помогнете ли ви, военните? Защо си убиват един друг военните, бе? Кой им става, бе? Работата изглеждала ужасна. Bouncy vehicles. Това означава, че... Колите трябва да... О, как фъркна тая? Ако се... Уау, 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 блъскащи колички. Добре, добре, ще избягам по този начин. Мисля, че съм мъртъв, пиздро. Само някое хубаво събитие може да ме спаси тук. Дай някаква без гравитация, човек. Нямам парашут даже. О, не, човек. О, не. Телепортираха ме в рая. Да, още по-зле стана. Добре, поне да падна във водата. Ако падна във водата, ще бъде страхотен късмет. Залагайте в коментарите дали това беше спасяване или не. О, не. О, човек, направо гадно ми става. Май ще падна във вода. Така, и тея пичове знаят къде съм точно. Да, бе, да. О, бърна се всичко. Тя колата ми ще продължава да се блъска навсякъде. О, това е много брутален ефект, между другото. Сега, ако знаят къде съм, това ще е супер нечестно. Мале, даже не мога да овладея колата. Даже мисля да стоя тука. Не, бе, брат! Абе, стига! Дами и господа, явно няма да успеем да се спасим. Отиваме директно при полицията. Да, страхотно. Space Ranger! Да, провалих и двете мисии за този клип. Добре, да, от една страна е по-добре, че умрях, често казано. Сега е време само да си взема някоя нова кола. Само да няма пак 5 звезди, моля. Я да видим. Simon says move backwards. Какво? Играем на Simon каза. Това, което Simon каза, беше да се движа назад, но аз се движих напред. Аз нямах представа, докато го прочета, трябваше. Don't move backwards. Чакай, бе, брат! Чакай, не мога да... Така. Meteor shower. А, прекрасно. Отново метеоритния дъжд.
Имам специален клип за това нещо. Айде, дай му газ, човека, да се върна към Лос Сантос, пак 5 звезди. Добре, само ако мога да вляза... Айде, вече никой няма да ме гони. Супер. Та, какво се случва в момента? Нямам представа. Абсолютно нямам представа. С това, което усещам в момента е, че е забавен. Всичко е забавено изведнъж. Не знам дали се активират... Тихо бе, брат! Не знам дали през това време се включват някакви случайни събития. Да. О, нещо ще избухне. О, не бър... Не знам какво е това. Всъщност трябваше да се взриви. А, зелен трафик. Yes! Това го чаках между другото и много се радвам, че колата ми е зелена вече. Пълн екстрим. Уоу! Кото да е? Остана, бе! Кво става, бе, брато? Грифър, Джизус! Малко не мога да се хвана. Уоу, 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 той... Уоу, това ли е той, бе, човек? Е, гати, лудия! Ето го, вижте го! Мале, мале, мале! Седна на бок, току-що се побърка. Айде, аз не мога да го следвам това. Той човек разби дори хеликоптерите. Впечатляващо. Low pitch. Така, айде да изчезвам. Супер, low pitch. Айде да говорим така. Bus Boys. Добре, това събитие спауна супер много автобуси. Честно казвам, не мисля, че ще ме преследват, просто ги спаунва и така. Всички звучат като тотални олигофрени. Само чуйте. Гънсмоук. Така, ооо, яко стата ме. Той сега ако стрелям. Уоу! Найс, абсолютно нищо не се вижда, обаче сега време да изчезвам. А, пак Bubble Vision. О, този път Bubble Vision не е прецакан, човек. Ао, I do not appreciate this. Въпросът е сега просто да избягам от полицията, защото наистина не ми се занимава. С нея ще се ориентирам по GPS, иначе работата е супер зле. Ram jump, press jump in vehicle. Добре, тук ще мога да скачаме. Дай сега! Уоу! Найс! Добре, това е яко. Ой, тук е, тук е наскока. Тук е наскока, ще го пробвам със сигурност. Ей сега. А, така, оле. Ауч! Мисля, че не беше добра идея. Обръщай, обръщай, walk on water. Можем да се движим по... Ай, това вече ще го пробвам този път. Даже с лек скок ще го направя. Ето, ето е така. О, така. Сега ще мога ли да карам по... Да, мога да карам по водата. Аре да видим сега, ако ме гонят куките, какво ще стане. А, стана тъмно изведнъж. Окей, сега пък трябва да отида в града. Уоу, абсолютна тъмница, човек. Това е направо страшно. Ами в момента е 12 вечерта, между другото. В крайна сметка, абсолютна тъмница в града. Всички въртят гуми, ако не се лъжа, в града. Вече абсолютно никой няма оръжия. Защо? Всичко е толкова забавено, човек. И аз нямам оръжия. Да, значи като тръгвам, всичко е забавено. Всички NPC-та са полицаи или какво трябва да означава това, човек? Почне да ме гони полиция или ще изкарат пари. Всички ще тръгват да ме бият, така ли? Оп, да, всъщност. Всички тръгнаха да ме гонят. Всички NPC-та са полицаи. Страхотно. Дерай, о, дерай. Всъщност няма как. Значи дерай по принцип би трябвало да означава, че мога да ги убивам от първия път. Опа! Ето е така. Не, аз ще умра тук обаче. Аха, нямаше как. Знам, човек, това вече може би третото умиране за този епизод. Добре, току-що камерата е от хеликоптера, който предава на живо новините. Впечатляващо. Добре, изключително много ми помага абсолютно всичко. Време е да откраднем кола именно в този мод. А, така. С тази камера. Опа, те всички... Всички NPC-та са полицаи, забравих. И сега всички ще ме гонят. Добре. Окей, отказаха се. Пауна се трошка общо взето. Я просто съм обречен да има навсякъде полицаи. Уоу, 250 000 долара ми дари току-що играта, защото ползахме... По-точно не съм ползал аз кода, ами Хесо Ян. Това не беше ли от... Сан Андреас? Кода за парите? Pacifist. Това какво трябва да означава?
Предполагам, че няма да мога да удрям и да се бия с никой. Охо, здраве, моето момче, моля да ми дареш колата. Не знам какво е пасифист, често казано. Направо се прехвърляме през деня. О, тоя грифър, Джизус, направо пак ми счупи кофата. Трябва ми кола, ако може малко по-бързо. Ето е тая, Slidy Pets. Е, чакай. NPC-тата в момента се парзалят. И какво просто така? Фигурно парзаляне в Лос Сантос, олимпийските, зимните олимпийски игри всъщност. Това е изглежда много странно между другото. И следващия ефект, Pets Riot. О, всички ще се побъркат. Обаче, също сте няма да се побъркат. Мисля, че всички се опитват да ме бият, обаче проблема е, че в момента се парзалят и няма как се получат нещата. Между другото, сега ефекта на плъзгането ще изчезне и той е Bubble Vision и ще видим всъщност какво представлява Riot. О, виртуална реалност. Поставе! Айде! Това не е виртуална реалност, човек. Айто ме! Какво? Аво! Мале, какво става, брат? В момента е в първо лице и предполагам, че няма да имам последици за мен, защото в момента съм в виртуална реалност. Така ли? Умрях в виртуална реалност. Кое е реалност? Вече нямам представа, човек. Живеем наистина в симулация. Така, какво означава Sensitive Touch? Аха, просто че ще падаме директно. Спокойно е, момче, мали, той почна да се кърчи ужас. Ще стоим просто на земята. Така ли? Хора, между другото, аз наистина се опитвам да не умра, обаче просто е невъзможно. Break boosting. В момента спирачка. Какво става, момчета? Леле! Това... Не знам какво да кажа. Защо? Какво стана и с... О, не, това ще е грозно. Това ще е грозно, хора. Всичките тия хора. Мале! Ау, пак се побъркаха всички. Воу! Това беше огромен късът. 100% ще умре тук човек. Мале, на косъм човек. Стой с колата. Така, някакъв пък сега ме гони, он е на мотора. Окей, убиха го. Време е да му взема мотора. Това беше късмет за мен. Май беше късмет също. Доколкото знам, това би трябвало да е бустване на спирачките, а не... Ай, стига, бе, брат! Колко пъти умрях днеска, бе! В момента съм неуязвим. Teleport random pets into current vehicle. Отивам си хора, човек! Ето, 4 човека сме в колата. Айде, момчета, да видим какво приключение ни предстои. Кой е на момчета и момичета? Тук няма умирачка. Ето. Всички умряхме. Добре, бе, Саймън каза, зави надясно и аз го направих. Човек, каквото и да направя, умирам. Това е супер тъпото нещо. И тъкмо си намерих приятели в тая игра и поша... добре. Фейк дед. Мислих, че се самоубил. Викам, гати трола, човек. Ignite all nearby pets. Така всички хора се самозапалиха, които са покрай мен, естествено. Мале, работата става много зле, човек. Айде и бездомника и той бяга. Мале, само да не го отнесе някой. Уап! Не знам кой ефект е този, но всички автомобили плюс моя бяха изстреляни във въздуха. Мисля, че това трябва да е ефекта. Ох, добре, оцелях. Уап! Отново бях телепортиран в рая. Благодаря. Моля? Не, аз ако оцелея някога в този хаос пот, ще бъде наистина невероятно. Доколкото знам, Friendly Neighborhood означава дружелюбен квартал. Тоест, всички ще са супер мили към мен. Воу! Той си взе колата. Чакай! Чакай, брато, извинявай, исках просто да си поговоря с хората, ама... Спиринг... не. Това изглежда много зле. Аре, брато, що не си взе колата? Какво стана? Нещо, майца върти главата, тъй като гледам. Какво става, бе, човек? О, не. Пак агент 007, човек, ето го.
Austin Powers! Какво правиш? Оп, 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 оп. Както винаги ще приключим този клип с полиция, надявам се не. Добре. Pets Drive Backwards, така? И сега всички NPC-та почват да карат наобратно. Добре, мисля, че това е перфектният начин, по който да приключим с този епизод. Естествено и аз ще се включа. Дори агент 007 не може да се справи с това нещо. Благодаря ви, че гледахте. Ще се видим в следващия клип. И айто го! Мале, чай, трябва да го сгазя. Няма как. Ще ме убия, наче. Добре. Добре. Quake. What? Това е камерата на Quake? Сериозно? Уау, това въобще някак представя, че е тука. Това е много яко, човек. Като фишай ленс, между другото. Изглежда малко. Добре, хора, благодаря ви, че гледахте. И ще се видим вече в следващия клип. Бейте, здравей!